Толкова го вече. Тук по самата река, ма. Чакай, че не чум. Не накарам пак да се сънавам, как с тебе и ще те познавам. Да си тръгна сили не намирам, с теб не трябва, аз с теб умирам. Да се залявам пак, че те познавам, като луда тяло ти предавам. Не се отутих, не съм такава, не се ме този, който ме ранява. Веднъж да си питал как съм, не си, но с тебе пак съм. Веднъж да се бях хранила, но не нямам тази сила. И пак гледам те косите, и пак слушам ти лъжите, и пак ще те преживея, обичам те, друго не умея. От тук къде ще излезем? Що? Ти няма ли минаш? Не, много е дълбоко, пия вода. Колко е дълбоко? Чуя Той е бензин, бе, човек. да, ма има тук дълбоко. Оп! Малко към мен, там така че това. Не е толкова дълбоко. Не. Аз комията ми се загасна, пак ще напия вода. Но аз малко прекъснах. Прекъснах. Това е, защото ти обърнат филтъра надолу. Ти ако си го вкара до тук назад да видиш как е водата само. Да, мога време да го пробвам. Така само назад е тук до дълбокото и го пробвай какво. Не направо го пия на мене, да, където го бъде. Аз пробвам друго. Какво? Какво ще пробваш? Да се въртиш? Да, отвориш хубаво вратата и само да не ми хвърлиш камъни, ей! Това пък какво ще пробва индианец? Тук ще представя да изкоча тук. Ти пък като страна на пем страна, така лумна и си спрема. Бего, той идиот, какво ще прави, бе? Ще обърнеш, ей! Там е горе ли? Си идиот. Взел си глупа. Ще обърнеш страна. Виж аз ръката как... Много ни е ниско филтъра на нас и да не трябва копнем го водата. изкарате, при мене не е там. Ние ще такова, ние ще правиме такова, ама... Пази малкия да не фръкне нещо. Той назадно май само проба. Идиот, да е възкъпен. Ненормалник! Дълбоко е, до мигач. Ку-ку! Само силата! Май не мога да се качиш после, бе, кретен. А какво пада от тебе, човек? Не е истина.